Здравейте, значи този клип също ще е с въпроси и отговори, но ще са малко по-странни, така да ги речем. Значи, първия въпрос е какви продукти за хигиена използваш? И в скоби е сложено шампуани, сапуни, паста и четка за зъби. Сега ще ги покажа. Значи, шампуана ми е на Шварцкоп Глис. Много е хубав. Пише шампуанът с течен морски колаген повдига косата и я възстановява без утежняване. Да, добре. Сапуни използвам на DAF. Точно този на DAF има божествен аромат. За четка и паста на зъби използвам Lacaloud Basic. Предпочитам Right, но четка е на Aquafresh. Може да се сгъва. Опала. И общо взето това. Следващия въпрос е какви гримове използваш? Значи, аз не се гримирам обикновено. Използвам само гланцове за устни. Ще ви покажа. Но понеже когато си слагам гланц, понеже сега на всичкото отгоре е зима, и искам, нали, защото моите гланцове са против напукване някои. Те са 4 общо моите. Значи го запечатвам. Нали, първо, сега ще ви покажа. Първо нанасям този, който е безцветен, против напукване. Нали, нанасям го. Отгоре нанасям ето този на Nivea, който също е против напукване, но е цветен. И го слагам, нали, за цвят и хем така. След това слагам този и този. Предполага се, че също трябва да имат цветове, но не съм много оригинален. Например, този повече ми харесва на Glam Shine. Този е някаква простотия. Си ги нанасям върху този на нивеята, защото от тях по-малко се придобива цвят, повече брокати. Общото ги слагам само когато има някакви поводи, за да се добави брокат. Или този, защото този е малко по-тъмен, този е по-светъл, този е розов, а този е един такъв кафяв. И, нали, зависи от какво облекло съм, защото ако съм с някакви по-темни дрехи, ако се сложа това нещо, то е много светло и няма да стои добре. Сега мога да ви демонстрирам набързо как си слагам гланците, когато приключа всичко, слагам и този отгоре, за да се запечата всичко, защото, както казах, е зима и устните ми се напукват, а така става по-дълго трайно. Вижте какво са. Това ми е огледалцето, което е много сладко, сърчице. Сега ще ви демонстрирам как
така, значи първо слагам този. Така. Отгоре е този на Nivea, за да добави някакъв цвят. Така. След това, понеже днес съм с по-светли дрехи, ще сложа ето този, който е по-розов, този няма да го слагам. Бавя блясък. И отгоре отново запечатам с ето този безцветния, за да стои по-дълго. Но моля всички момичета и не само малки момичета, шестокласници, моля въобще всички, които слагат гланци, защото съм виждала и големи жени, слагат си, нали, вънка устните, с някаква цел да им станат по-дебели. А в същото време, нали, гланцовете или червата, които използват, са толкова, как да ги кажа, някакви такива прозрачни, нямат плътен и хубав цвят, нали, за да следно наистина имат дебели устни, което... Аз, например, имам приятели, които имат по-тънки устни от мен и предпочитам я да съм с по-тънки. Някой пък иска да съм с по-дебели, но както и да е. Когато нямате такъв наситен цвят, по-добре не го правете, защото става ужасно. Личи си, че сте сложили гланц отвън очертанието или поне като го правят тези момичета или даже жени, първо си ги очертаете с молив устните, нали, даже отвън устните, защото иначе става грозно и си личи. Наистина личи си, че не е в очертанието. Не знам дали вие виждате някаква промяна в цвета на устните ми, но аз го чувствам наистина, защото устните ми се напукват и така. И сега последния въпрос. Какви лакове използваш? Ето е моята кутийка с лакове. Тук има най-различни нещица. Камерата ми се вижда в огледалцето. Добре. Значи... доста лакове хвърлих наскоро, т.е. вчера хвърлих един лак, на ден също. Сега са ми останали много малко, но поне свършват и не мога да ги взема от дъното. Пък и вече сега сме на училище. Така. Това са лаковете ми, значи тези двата са напукващи, са на перфект, въпреки че скъсала лепките, не знам защо. Този е бял, този е розов. Напукващи са, но ако ще взимате напукващи лакове, не взимайте на перфект, защото са отвратителни. Наистина нямат почти никакво напукване. Не знам. Този уж бял лак на Селена. Също не си го вземете, защото е много прозрачно. Въобще няма никаква белота в това нещо. Нали, съвсем малко, но трябва да сложиш поне 7-8 пласта и пак няма ти стане наситено бяло. Вижте какво е. Това въобще не е бяло. Общо ето тук съм събрала всички гадни лакове, който всъщност този ще го хвърлям. Аз съм на път да се хвърля абсолютно всички лакове, защото всичките са менте. Значи
този беше бял за рисуване, но след като го смесих с един червен, по незнайната причина, стана нещо като розово. Този може да си го задържа, въпреки че е на дъното, затова ще го хвърля. И последно този лак. От него не съм толкова зле. Той е хубав лак, само просто не че е гаден, но не трябваше да си купувам такъв. Защото е доста тъмен за мен. На мен не ми отиват тъмните цветове. Това е на... Защо я махам лепенките? Това беше на Golden Rose, мисля. Не знам, някаква... Това беше на Classic. Да. Не е толкова зле, обаче се вижда, така като го гледам, и ще има жълт брокат вътре. Нали, толкова го сложа, ще не си личи, обаче е малко тъпо. Да, лошо впечатление просто в лилав лак. Жълт брокат. Както и да. За оформяне на ногти използвам тези инструменти. Значи пиличка, която трябва да се сменя. Знаете, че казвам се стари неща, обаче просто сега сме на училище, не ми трябват. Това нещо за кожички. Това е опълно, когато е лязал извън очертанията на ноката и така почиствам с това нещо. Тук е пиличка, а тук е за почистване на ногти и тази малка ножичка. И сега съм лакиран с един лак, който като се лакирах с него го изхвърлих, не знам дали ще видите нещо. Има лилав оттенък. И с този лак аз направих една много голяма простия, защото нали, когато един път, нали, когато ми го подариха, защото той ми е подарък, аз се лакирах с него един път, но понеже видях, че цвета не си личи много, имах един такъв комплект, някакви пеперутки, сърчица, то ми е от малка да си ги шиеш по дрехите и да си ги украсяваш с брокати, някакви кристалчета. И аз взех едно лилаво, такова мъничко брокаче, нали, то в една кучичица, едно такова брокаче и го наръсих вътре в лака. Нали, не го сложих цялото, но все пак наръсих. И сега има брокат. Не е толкова зле, обаче се маха малко по-трудно тук учителя, т.е. трябва да го издереш от ногтите си, а не просто да го почистиш като това, защото то не е предназначено за лакове, не е като броката в лаковете, които слагат. И защо всичките ми клипчета стават толкова дълги, за Бога? Аз казвам всичко толкова стеснено е така. Но то... Добре, благодаря, че гледахте това клипче. Задайте въпроси, харесвайте, абонирайте се и така. Между другото, утре, понеже е събота, няма да правя влог, защото съм на танци. Плюс това майка и баща ми са в нас. И неделя също няма да правя влог, защото ще се приготвим за училище, защото ваканцията свърши. Благодаря ви, че останахте с мен до тук, ако сте останали. И да, чао!